чакай. Да. Искам да оплаша. Добре. Хайде, започвай да точиш. Добре. Точно така. Сега сложи малко брашенце отгоре, го обърни. Хайде. Тъй с ръчичка го разтили, както мама прави. Тъй, обърни го. Обърни го. Брашенце да слагам ли? Мъничко, само и тъй пораси. Айде, разточвай. Не трябва и от другата страна да се разточи. Да, вече не ти казвам, вече си се научил, сам почваш. Тъй по-тъничко. Не, питам дали отдолу не трябва да се източи. Не, давай сега. Стана ли достатъчно тъничко или още трябва? Още малко трябва, да. Точно, браво. Трябва да не ги правим много дебели. Да, защото те се надуват. Мисля, че така е готово. Бързе. Още малко може, мамо. Къде тръгна, бе? Да си хапна. Дах ти, айди. Разточи още малко. И сега ще си хапнеш. Малко е дебело, мамо, чистото. Още малко го разточи. Тук виж, тук е дебело. Виж от тази страна. Хайде. О! Защо да ги правим бело, щом като се надвира, ще стане още по-дебело, ще стане много вкусно. Защото отдолу ще изгорят, пък отвътре няма да се опикат. Отвътре няма да се опикат. Да. От отгоре.